Здравейте, аз съм Александър Бояджиев и съм от групата Last Hope. Chain Reaction беше записан през лятото на 2015 година в Alpha Omega Studios в Италия с продуцента Алекс Азали. По време на сесиите за Chain Reaction записахме общо около 25 песни, част от които са стари парчета още от най-ранните години на групата, от първото демо, от първия албум. Презаписахме ги наново с идеята да ги преиздадем, така и направихме. Всъщност те излязаха в края на 2015 година под името Stay Gold, един диск, който отрази нашата 20 годишнина и беше нещо като загрявка за новия албум Chain Reaction. Идеята за записа в Италия е от доста отдавна. С продуцента Алекс Азали работим от доста години. Той записа с нас предишните два албума и като звук много ни хареса как стават нещата там и в този смисъл решихме, че искаме да го направим този път, този албум така, да заминем някъде, в случая в Италия, в Alpha Omega, да се отделим от всичко останало, от ежедневните ни задачи в София, от личния живот и да прекараме там това време всички заедно, да се концентрираме, да се фокусираме върху записа и върху целият процес на създаването на този албум в студиото и така и стана. С Тео, шефа на GSR Music, всъщност се познаваме от доста години. С голяма част от групите от GSR сме добри приятели, но никога не се е стигало до някакви сериозни преговори. До миналата година, когато още дори преди да запишем албума, осъществихме някакви разговори, някакви наобщо казано преговори за евентуално издаване, но тогава нещата въобще не бяха ясни и в момента, в който записите бяха завършени, т.е. имахме вече финалния вариант на албума, го пратихме на GSR и почти веднага дойде отговор от тях всъщност с предложение за договор. За нас наистина е чест да сме на лейбъл, който има такава богата история на европейската хардкор сцена. Със сигурност едно от най-любимите ни места е Белград. Белград винаги е бил много гостоприемен. Харесваме Румъния, в Румъния винаги много топло ни приемат, в Македония, Гърция. Обичаме да свириме в Германия. Русия, да, това е другото място, където може би са ни били най-яките концерти. Публиката в Западна Европа е свикнала да гледа много повече групи, много повече турнета, да ходи на много повече концерти и съответно е малко по-разглезана, с може би по-високи очаквания, не знам и аз как да го формулирам, но със сигурност на Балканите, особено в нашата част на Балканите, в България, в Сърбия, в Македония, публиката е все още изключително ентусиазирана. Хората се вълнуват много повече и много повече участват в концертите. Честно казано, рядко ги чета. Понякога чета това, което пишат на нашия профил във Facebook, а това друга, където се пише, ако се пише някъде нещо по форуми и така нататък, не го чета. Честно казано, не ме интересува дали пишат хубави или лоши неща, защото първо тези хора, които пишат, дори да са хубави неща, не би трябвало да е някаква представителна извадка за всеобщото мнение на хората. По принцип, това, което ме интересува, са концертите и това, което става по концертите. Това кой какво говори и как възприема групата ти, нали, когато са положителни реакции, е супер, нали, хубаво е, ласкае се човек и естествено е хубаво да получаваш подкрепата на хора, които те харесват и те подкрепят. Но по принцип, развитието на една група не трябва да зависи от мнението на другите хора. В момента, в който записахме първото си демо, 95-та година, и се почувствахме за първи път по някакъв начин истинска група, въпреки че бяхме далеч от истината тогава. Първият ни концерт, пак 95-та година,
на трето място, може би първото ни истинско европейско турне, което се случи 2003 година, беше организирано от тогавашния ни западноевропейски лейбъл Super Hero Records. Тогава научихме страшно много неща и всъщност се сблъскахме в добрия смисъл с реалността на група, която пътува, свири ден след ден, прави концерти и група, която е на турне. Според мен един голям проблем е, че има доста хора, които много се оплакват. Прекалено много говорят за проблеми, за проблемите си, т.е. за финансови проблеми, за това, че тук е по-трудно и така нататък. Тук е така. Това е положението. Въпросът е да се справиш с ситуацията и да се адаптираш спрямо ситуацията, в която си. Друг проблем е, че много хора имат нереалистични очаквания от това да бъдеш в група и да правиш нещата, които правиш. Особено в началото, когато стартират може би по-младите групи или групи, които дори да не са млади, но нямат опит, що се касае до пътувания, до концерти, до турнета и така нататък и не са се сблъсквали с реалния свят. Защото едно е да си, каквото и да има на локално ниво и да правиш от време на време по някой концерт в своята локална сцена и нищо друго. И друго е, когато излезеш от своята зона, дори зоната на комфорт и да свириш на други места, дори пред различни публики. Но като цяло не мисля, че има някакви много по-различни проблеми от всички останали underground сцени. Underground сцената е underground сцена. Тя винаги се сблъсква с финансови незгоди, с всички други проблеми, които ги има в underground. Така че не мисля, че има нещо много съществено голямо. Няма отговор на този въпрос. Това се случва случайно. С него сме близки, съратници, приятели и бизнес партньори от много години. Сега сме още по-надълбоко в бизнес партньорството, така че това са някакви неща, които се случват просто естествено. Когато записваме, той е винаги около нас. Когато те записват, аз съм винаги около тях, така че просто е там, идва и записва песен. Последния път, когато записа своето гост участие в последната песен в Chain Reaction, в песента New Day Heroes, всъщност той беше там, за да записваме хорове. И в един момент просто е така, казахме, окей, да видим тази част дали ще стане с него. Не, аз го питах, той никога, много го мързи. Да, може да... В принцип много ме мързи, Алекс винаги ме пита и това също се и менеджера на Пирани, между другото. Въпреки че сме близки приятели от години, имаме бизнес, познаваме се, това също е менеджера на Пирани. Всъщност аз не го питам, аз го заставям да го направи, защото той дори и когато го питам не иска да го прави. Не, шегувам се. Ходете на повече концерти, надявам се, че ще се видим с много от вас, тези, които гледат това видео, някъде, някога с Last Hope. Ще продължаваме да правим концерти, особено сега с новия албум. Ще обиколим целите Балкани, ще ходим отново в Европа на 1, 2, 3 турнета, не знам колко. Надявам се след това пак да пътуваме и пак след това да направим нов албум и така да въртиме този цикъл, ако не се разпаднем утре.